Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където с Турбото ще ви покажем как да направите милион за около 10-15 минути. Също така линк към неговия канал ще може да откриете долу в описанието, може да проверите какви неща качва на GTA, защото те наистина са много полезни. Освен това, ако искате да снимам повече клипове с него, не забравяйте да счупите лайк бутона. Всъщност това, което записваме днес, това е вторият подред от трите нови хейста. Това, което съм направил до момента, направил съм всички препове, подготовките и сетъпите. Реално остава финала на самия хейст. Реално те са 4 подготовки, които се правят в свободна сесия. Има 3 сетъпа. И това, което правим в момента, всъщност е финалето. Като финалето ще го направим двамата. И ще ти обясна как може да се гличне това финале. И постоянно да се грайндат пари от него. Слагам го на хард, за да взимаме повече пари. Реално парите ще ги взимаш ти в случая. От 2 до 4 човека може да се прави. Когато се прави за пари, се играе от двама. Човека, който хоства, той няма да вземе пари, защото той трябва да убие играта в един определен момент, за да може след това, като рестартира играта, отново да го пусне, и отново да го пусне, и отново да го пусне, без да се налага да прави всичките подготовки и сетъпите. Това е цялата работа. Подготовката тука. Ти ще бъдеш в Submarine Team, аз съм в Air Support, като за начало. Моите пари ги намалям на 15, което е абсолютния минимум. На теб ти слагам 85%, което е 1 и 10 000. Когато отидеш в подводницата, първо трябва да отидеш в контролната зала. Тя е на смисъл, като слезнеш, ще я намериш бързо, защото буквално минаваш през нея. А къде ми виджилантето? Ето го. И малко. Ай, това е колата на Батман. Виджилант. Естествено, влака ще ни тролне. Найс. Nailed it. Сега като пристигнем, ти взимаш онова бялото нещо, така наречения лотус. Давай, качвай се. Отиваш на точката, за да влезнеш във водата. То ще изпише реално кой бутон да натиснеш, за да я превърнеш в подводница. Мисля, че задържаш хаш. И това тук се води за път. Вау. Така. Така, забележи аз къде кацам на носа. Ало, ама то трябва да съм във водата ли? Да, влизаш във водата. Аз чакам тук на... Не, влизаш във водата. Директно с подводниците влизаш. Това, което аз правя в момента, аз оставих Авенджера на края на този нос. И тук почти винаги се спамват си джетове. Такива морски джетове. Това реално съм взел. И съм точно над теб в този момент. Ето те. Някъде тук мога да те видя, ето те. Ето, трябва да се гмурнеш. Да намериш подводницата. Още е далеч. Ай, сам ми каза да слизам надолу. Добре, бай-бай. Така. Виждам горе-долу къде е.
Нещо фаровете много не работят. Опа! Ето я. Сега може би някакъв люк ще се отвори, за да влезем. Не, директно сме вътре. Директно вътре, да. Това, което правя аз, е да и чакам. И ще имаш доста престрелки сега. Така че, гледай да не умреш. Така, активираха някаква аларма. Набих 4 глави вече, найс. Така... Къде стреля тебе? Когато ти кажа да намериш затворника, трябва да слезнеш 2 етажа по-надолу. Добре, ясно. А и винаги посоката ти... някакво място, дето има... О, откъде ме стрелят, бе? Компютри? Да, с компютри. Да, там трябва да направиш нещо, ако не се лъжа, дори не помня. Fight the contact, само че... Да, трябва да минеш да следнеш два етажа по-надолу, като стълбички. Аха, да, ясно. Не забравяй бруни трешки. Секунда, да се сложа още един армър, защото нещо ми го няма май. Да. Или са ми го свалили, ама не ми се вяра толкова бързо са ми го свалили. Значи да, два етажа. Да. Един етаж, след това мърдаш надясно. Или беше наляво. Сега ще видиме. И слизаш още един етаж. Така, тук очевидно няма стълби. Може би на там, дето има хора, ме чакат. Ай, сега ще огледаме. О, тук има фитнес, вау! Еми добре, тръгвам на сам. Така. Ох, колко е гадно да държиш винаги оръжието в дясната ръка. Така. Мале, те човек с 2 изстрела и ми свалят армара, това... Да. Държ си армара винаги. Какво нереално. Добре. Тук има кухня. И ето ги и вторите стълби. Слизаме надолу. И мисля, че беше наляво след това. Да, наляво е със сигурност, понеже на тук има такива, дето ме чакат. Ето ги. Имаш затворник, трябва да насочиш оръжие към главата му. Айде бе. Къде се крият само, няма що. Виждам ви краката, ей. Умря ли бе? Не си. Добре, мъртъв е. Остават още двама. Добре, затворника трябва да ти даде информация. Така, презареждам тук. Минавам още напред. Ето тук отляво някакъв ме чакали. Къде си ме? А той е горе. Уау, през това не мога да го стрелям, найс. Така, слагам последен армър и остават само още двама. За всеки случай все пак не трябва да се провалям. А да ви се не види къде се криете на гадни места. Трябва да си махна заглушителя, понеже той ми намалява от демиджа. Добре, избих всички сега. Трябва да намеря този затворник. Има едни като решетки. Има някаква стълба нагоре. Не е на тук. Затворникът ти е на най-долния етаж. В момента съм при нещо като двигател. Някъде там. Ти реално като вървиш по един коридор и той е зад едни решетки. Ето насам има нещо. Аха, да, има решетки, ето го. Насочи оръжие към главата му. Без да стреляш. Той трябва да ти сподели информация. Това, което аз правя в момента с джета, търпеливо съда над къщичката, над точката,
където се намираш ти, да знаеш за после. Окей. Така, готово. Сега трябва да отида до някакъв контролен рум. Това е, предполагам, първоначалната стая, дето преди отидях. Първоначалната стая, точно така. С многото компютри. Добре, слагам армър и да, отново се заспал на гадини. Така, качвам се. А сега имаме дали помня пътя нагоре. Насам, натам. Ето го. Качваме се. Да бъда внимателен, защото тук ще чакат. Take a photo of the Intel кабел. Table. Какъв кабел не гони, не знам. Така, снимаш централното бюро, да? Това. Снимка. Готови сме. И сега трябва нещо да плъгна в конзолата. Така, ето го. Флашка. И тук има някакъв... Този ми говори все едно е руснак. Такъв акцент има. I would like to destroy America, control Russia. Wow, иска да унищожи Америка, да контролира Русия. Скромен човек. Да, много скромен. You a real problem. You're doing dirty work for Avon Quartz and his machine Cliffy. Айде, просто го грамни и на нади се обяснява. Малко е дълга тая сцена, неизбежна е. Той е моя, гледа такъв с отворена уста, интересно. Exactly. And him and Quartz want us to kill each other. I don't believe a word of it. Well, how did I make this up? How indeed. Well, thank you, Bogdan. Thank you, Mr. Crest. Thank you, silent, psychotic peons. But this is where I say arrivederci. Чудесно. No, I mean, get ready. Много интересно, обаче си фърли цигарата в това. Тя подводността ще се взриви след 30 секунди, така че може да се тая вече. Сега ние за теб ще направим едно рандеву на повърхността на водата. Аз трябва да те намеря. Така. Моя взима кислородната бутилка, маската и... Айде навън! Изплувай! Горе съм! Качвай се! Айде, качвай се! Десно. Така, ти ще караш Авенджера. Ясно. Точно като някакъв бандит съм облечен. Оле-ле. Да, качвай се в Авенджера. Така. Готови сме. Вътре ли си? Давай, вътре съм. Аз си остана в задната част, няма да влизам при тебе. Ето е подводницата, там изгърмя. Аз между другото изобщо няма погледнах преди, нито пък сега. Мисля да го вкараш в режим. Айде ти така ще си каснеш директно на пистата. Ами просто ще направя заход. Па ще видим сега какво ще стане. И това е вариант. Чакай.
Е така. Дима инерция за напред просто. Да, да, разбрах. Защото тук малкото му ще се каца на пистата. Оп, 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 оп. А, да му се не види. Това е доста труден за управление, Венджера. Когато си с клавиатура. Така, аз в този момент се подготвям да си убивам играта. Кацаме и готово. Аз в този момент си убих играта. Найс. Мале, за първи път ти виждам героя без маска. Верно ли? Уоу, да. Рип ми. Рип. Турбо експолст. Така, аз пускам пак играта. Тук сега става скандал. Лестър бясно си тръжка бастунчето. Уу, получих и ачивмент. И... 1 милион. Това, което правя аз в момента е рестартирам играта. Правя отново Invite Only сесия, за да стане по-бързо. Канете отново. И го пускаме пак. Без да се налага, без да се налага да правим подготовки. Без да се налага да правим препове. Сетъпи и така нататък, което може да ти отнеме цяла вечер, само до момента, до който стигнеш до финала. По този начин, ние кога започнахме, преди по-малко от 20 минути реално. Да го правим. По този начин може да си правите пари колкото си искате. Факт. Нещо, което трябва обаче да се знае, човека, който всъщност хоства, той не взима пари. И другото, което е, че той не трябва да лети. Ваджиланте. Okie dokie, set off for your vehicles. Air team, you're going to collect the Avenger tilt rotor. Естествено, влака пак тук да ни троне. Опа. Спокойно. Опа, тук сме. Скачаме директно. И сега е време за полет от моя страна. Айде, пали. То ти ще ме изпревари с колата. Това нещо докато се вдигне. Така. Трябва да внимаваме как кацаме на този нос. Охо, той има и туристи, вау! Ще ме гледат. едно кръгченце да направя. Ето ги джетовете, които са ни необходими. И... кацаме. Така, слизал тук. След което взимаме един джет и отиваме да чакаме за турбото. Да тръгвам ли? Изчакай. Сега. Опа, да. Ето те. Качвай се. Опа, малко ти.
пръска пак. Тук трябва само една драматична музика, когато зомби кара черно нинджа. Аз ли да карам или ти? Да, ти пак. Добре. Качваме се. И подтегляме. Айде де! Мали Тос, къде си застанал само? Айде с Богом, хеликоптери. Мале, пепел. Ами, газ до дупка. Я да гледаме малко екшън. И оттам има. Ау, идват още. Да се, 16 би трябва да успеем. Кацни бе! Надолу, надолу, надолу. Надолу де? Ай! Малко настрани. Добре, перфектно. Ами, стана работата. Добре, аз пак си убих играта. За да може пак да се случат нещата. И отново лицето ти е ревюнато. В играта. Doubted and loathed and acted like a creep and the one time I decided to be nice to someone. Ще ми кажеш дали сме взели Elite Challenge. I always wanted to say that between us we are completely fucked. Просто пише за колко време сме го изпълнили. Хората, тук ще приключвам с този епизод на GTA 5 Online. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!